За да успее една жена в политиката, тя трябва да работи два пъти повече, за да постига резултати. И госпожа Цачева го може. Защото тя притежава всичките тези качества. Толерантност и търпение. Достоинство, твърдост, но и упоритост. Госпожа Цецка Цачева е човекът, който може да балансира в този многообразен български парламент. Истински професионалист, добър юрист и съм сигурен, че ще е първата жена президент на Република България. Аз не вярвам в лицемерие. И затова при нашия избор се старахме действително за тези, които съм най-сигурен, че ще бъдат добри хора, добри президенти. Ние всички работим в интерес на хората. ГЕРБ. Номер 17 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Уважаеми зрители, в края на втората предизборна седмица за президентски избори 2016 година се включваме от кабинета на кмета на община Раковски, господин Павел Гуджеров. Здравейте, господин Гуджеров. Здравейте. Изключително наситена на коментари втора предизборна седмица. Виждаме по социалните мрежи какво ли не. Наистина зрителите и читателите се начетоха, нагледаха на доста интересни събития, предизборни студия и така нататък, но нека да направим и нашия коментар тук на местна почва в община Раковски. Да започнем от това. Разбор на изборите за община Раковски. За никого не е тайна, че тук госпожа Цецка Цачева има около 30% преднина. Задоволително ли е за вашата партия това тук в нашата община? Честно казано, победата си е победа при всяко положение. От сърце благодаря на всички хора, които не гласуваха доверие за пореден път. Надявам се за следващият тур за балотажа те да са повече. Действително, аз очаквах малко по-друг резултат. Може би доста са причините, на което се дължи този. Може би на по-агресивната медийна кампания на нашите опоненти. Причините могат да са действително много, но резултата си е резултат. Факт е, че други фракции, като Марешки, като господин Каракачанов, по някакъв начин мобилизираха доста голям вот. Както често се казва по телевизията, те могат да си позволят да говорят каквото искат, защото знаят, че няма да им се наложи да го изпълняват. Но когато действително се бориш да управляваш, тогава е нормално ти да подходиш с изпълнима програма. Трябва да знаеш какво ти дава, какви властови механизми ти дава тази институция. Много коментари наистина се наслушахме от сорта на повишаване на пенсии, от сорта на че ще се помага на общините. Не искам да удрям по никой кандидат, нито тези, които отпаднаха от състезанието, нито по господин Радев, но имайте предвид, че това са неизпълними обещания. Един президент е натоварен с съвсем различни функции от тези, които декларират, така да се каже, че ще изпълняват. Иначе от обиколката, която ние успяхме да направим, традиционно нашата кампания е свързана с срещи с хората. Съжалявам, че поради моята лична ангажираност в община Раковски успях да взема една седмица отпуск, през която аз държах лично да се срещна с хората, понеже кампанията не дава възможност както да проведем разговори на тема президентски избори, така да чуя коментарите за нашата работа. Трябва да кажа, че поне за нашата работа останах много приятно изненадан. Хората действително оценяват нашите усилия. Аз често го казвам по срещите, в крайна сметка и ние сме хора, и ние в много случаи
Работим за едното благодаря, буквално ще го кажа, и наистина съм безкрайно очарован и благодарен на всички жители на общината, с които се видяхме, и на положителните коментари в социалните медии. Пред всички обещавам, че по никакъв начин няма да намалим темпото, това няма да не отпуска, напротив, ще се стараем да продължаваме с пълни сили все повече. Само да питам, защо вие водихте предизборната кампания? Все пак това са президентски избори, хората не успяха да се срещнат с госпожа Цецка Цачева тук в Раковски. Нали може да отворим такава скоба? Господин Делагенски, трябва да ви кажа, че малко ще разширя отговора, че засегна точно тази тема. Изказа се изключително ласкаво за мен. По принцип той е човек, който винаги отправя градивна критика към нас. Винаги. В случая критиката, която ни отправя, ме каза, вие това нещо, тази презентация, която ни я правите тук, не трябва да е тук, трябва да е на центъра, на сцената, за да могат всички да ви видят, защото направеното не е малко. Трябваше поне да извикате местната кабелна телевизия, за което съжалявам, че забравих. И другата критика, която я отправя, каза, не подценявайте тези избори. Според мен Цецка Цачева трябваше да дойде тук, заедно с вас. И имах възможност да го кажа на господин Цветан Цветанов в Асеновград, когато се видяхме. Той ми отговори точно както и аз отговорих на аудиторията на тази среща. По принцип, общините, където, да го кажем направо, са малко с по-слаби структури, предпочетаха да акцентират на усилията там. Знаем, че тук има при нас силно ядро, което може да мине през хората да проведе съответните разговори. Мога да кажа, че аз госпожа Цачева я познавам в лично качество и смятам, че един страхотен юрист, страхотен човек, и се справя в една изключително трудна и нажежена обстановка, каквато е парламента. Това е основната причина. Няма, за съжаление, как за един месец да обиколим абсолютно всички общини, всички населени места. Програмата е на кандидат президентската двойка е доста натоварена, но пък когато го казах на господин Цветанов, самия той взе при сърце това и се отзова на нашата покана, буквално на една дума, каза да, ще дойда в Раковски. Посочи час, който е удобен за него, буквално преди затваряне на кампанията, успя да освободи прозорец в програмата си. Направихме една изключително добра дискусия. Много хора преди срещата ме питаха, аз мога ли да го питам каквото иде? И аз винаги казах, питайте, ама абсолютно всичко, което искате, защото той е изключително отворен човек. И буквално казвам, той взема предвид всичко, което му се казва. Имаше много въпроси, на които беше отговорено, но изключително впечатление ме направи изказването на Георги Жеков. 2008 година бяхме събрани в читалището и там той изреди няколко неща, които поиска да бъдат поети като ангажименти. Това са неща, с които всички тогава бяхме съгласни. И Георги Жеков стана и каза, 2008 година вие бяхте тук по време на частичните избори, когато нашия кандидат беше Иван Антонов. Тогава вие поехте на ангажименти и изпълнихте всичко, за което аз ви благодаря. Не смятам да я питам нищо повече. Продължавайте, моля, по същият начин, което изключително много ме зарадва мен. А вас като кмет, изненада ли ви крайния резултат на тези избори? Очаквахте ли балотаж? И изненада ли ви това, че генерал Румен Радев имаше повече гласове? Изключително много ме изненада, признавам се. Специално за община Раковски, както казах, аз чаках по-висок резултат. Очаквах, че може да има балотаж. Аз се старая да не съм толкова арогантен, да се мисля, че винаги насякъде ще бием поголовно, ще побеждаваме по-точно, но наистина не очаквах генерала да бъде първи. И тук действително може да се окажем, че БСП, без да искам да ги обиждам, но не можаха да намерят неопетнена фигура в редиците си и подходиха много разумно, взимайки външен неопетнен човек. Аз съм
Вярвам, че генерал Радев като цяло може би е, да го наречем, качествен човек. Обаче лицата, които прозира зад него, изключително много ме притесняват. Наистина не искам никого да плаша. Както вчера се изрази премиера Борисов, просто искам всички жители на община Раковски да се спомнят управлението на Орешарски. Спомнете се банките, спомнете се това, че имаше пари за басейни в села, които даже не мога да си ги спомня. Нямаше пари за здравеопазването, за здравето на нашите деца. Спомнете се как при тройната коалиция, при правителството на Орешарски, община Раковски не съществуваше на картата. Напротив, дори се опитваха напълно да не затрият. Спомнете се за всички предходни години. За всичко назад. И тези фигури отново седат за този човек. Най-лесно е да яхнеш вълната с нова фигура. Това е като на времето ореола на царя, сега се шегуват за пагона на генерала. Обаче същите тези лица отново прозират зад образа на този генерал. Отново се сетете за Пеевски, за Орешарски, за Станишев. Няма да забравя, подобен случай имаше в Земеделското министерство. Господин Греков, който беше, той е дори професор, ректор на Селскостопанската академия, беше министър на земеделието. Аз до някъде чак ми е съвестно, че го разсипах от въпроса на парламентарен контрол като народен представител и той човека се чудеше какво да му отговоря. Отивам веднъж при него в качеството си на народен представител и му казвам: господин Греков, имаме един проблем, който бяхме на финала в предходното управление, но процедурата, разбира се, е доста дълга. Да вкараме в регулация ромската махала в село Момино. Бихте ли ми съдействали това нещо да го приключим? Ако мислите, че искам да се извлека позитиви, заповядайте. Аз ще седя отстрани, даже няма да дойда. Идете в Момино село, елате в община Раковски, кажете, че вие сте го направил и аз няма да отрека. Защото действително вие помагате това нещо да се завърши. Това го правим за хората, не го правя за себе си. За мен битката винаги е била община Раковски, както многократно съм казал. И той като един съвестен човек каза: да, добре, разбирам, само че това е в ресора на един друг колега. И отиваме при един господин, сега не мога да се сетя точно за неговото име, Динон Башиле беше, не, той беше в МОСВ, без значение. Отиваме там при него и честно ви казвам, аз тогава видях кой е министъра. Този господин заемаше длъжност за министър, обаче министъра само дет не му козируваш. И това са заблудите, които претоплените манджи, които се дават на обществото постоянно. Все и ние същи хора съдат за тези нови лица. За Орешарски, който беше независимият експерт, пак седяха същите хубусници. Сега за този генерал пак ще седят същите хубусници. А по принцип ще има ли последици, да обърнем пак към местно ниво, ситуацията? При положение, че президента не е от управляващата партия, какви ще бъдат последиците за община Раковски? Няма да говорим за страната, защото се е изговорено по другите телевизии. Вие имате лично наблюдение. Има ли опасности от това? Опасността е огромна. Буквално тук искам да се обърна към всички жители на община Раковски и да се постарая да го обясня по един много достъпен начин, както ми е на сърцето, на езика, така ще го кажа. Пак ще цитирам господин Дългенски, като бяхме в неговата ферма и казва: кмета, сега, нали, върви му работата, случват му се нещата, върват му проектите, за една година се не ръчитали, защото ще прави канализация в парча, че и така нататък, да не ги изреждам. Повторил съм ги достатъчно пъти. Защото, вика, като почука вратата на някое министерство, не само му отварят, а и кафе му предлагат. Докато в един обратен случай, ако е друга политическа сила управляващата, още от ихтиман ще го върнат. И то е така. Значи до момента капацитета, който сме натрупали и това, че ни е
това, че сме успели да се докажем в годините, не само аз, това е усилие на редица хора. На Иван като кмет на община Раковски, на Георги Плачков като народен представител, на Мария Гиева като кандидат за евродепутат, мое лично като народен представител, като заместник министър на околната среда, сега като кмет, ние нямаме една черна точица. Освен всичко друго, ние в нашата малка община, защото сме малка община, не сме голяма община, успяхме да покажем, че имаме един сериозен капацитет. Например, сега ви обяснявам, субсидията за капиталови разходи е разпределена несправедливо според мен. Защо? Защото община Раковски получава 340 000 лева за годината. Община Брезово, която като жители е по-малка от село Белозем, получава 400. Отделно Първомай получава 650. Не знам защо това не е обсъждано допреди това. Но аз сега се обаждам на госпожа Менда Стоянова, която е един от най-добрите финансисти в България. Казвам: госпожо Стоянова, тук има изключително несправедливо разпределение на средствата и аз искам то да бъде коригирано. Госпожа Стоянова ме казва: отивам при тази дама, която прави това разпределение. И почваме да коментираме и тази дама ме казва: отвремелно тази субсидия се разпределя на принципът, където има най-голяма улична пътна мрежа, там отиват повече пари. Аз си казвам: хубаво бе, госпожо, обаче не сещате ли се това, че е крайно несправедливо и е време да го промените? Защото в една община Брезово индустрията в никакъв случай не е наполовина на нивото на Раковски. Защото те, получавайки повече пари с години, в момента са успели да оправят и селата, в които имат по 50 жители. А община Раковски, да не говорим, че през ерата на комунизма като врагове на народа всичко ни е било отказвано, че нашите улици са по земя, по камъни и така нататък. Не смятате ли, че би следвало критериите да се променят? И дамата казва: да, прав си. След което госпожа, и казваше, помислям, нали, госпожа Стоянова ми се обажда и казва: пращам ти схемата, по която се разпределят средствата, събери си екипа и предложи по-добра. Не знам дали успявате, дали всички успяват да ме разберат. Буквално община Раковски вече има властта, умението, капацитета да предлага на Министерство на финансите как да направи по-справедливо разпределение на средствата за общините. Ами не случайно преди две седмици, като член на управителния съвет на Национално сдружение на общините в България, аз бях с замминистър Ананиев и спорих как да стане така, че община, не само община Раковски, всички общини да получат по-големи субсидии за капиталови разходи. Ама това е голямата разлика, когато има кой да те чуе. Когато насреща се имаш правителство, което е готово да чуе гласа на общините и е готово да работи, за да задоволява техните потребности. Нищо такова не се случваше преди. Аз се спомням онзи черен ден, мисля, че беше петък, в който Министерство на околната среда през мандата Орешарски обяви, че просто е така, налага плоска корекция от 20% на всички общини, които са изпълнявали водни цикли. Щото, видите ли, някъде имало грешка в системата. Това, госпожо Станчева, за нашата община бяха 58 милиона, 20% от които са над 10 милиона. Това означава, че ние трябва да затворим вратата, да заключим общината и да излезем от там. Ние в никакъв случай не може да си позволим тази колосална глупост, да допуснем такова нарушение, че да бъдем санкционирани в такава голяма степен. Тогава, обаче, то не беше само за община Раковски. Абсолютно всички работещи в тази насока бяха ударени, всички общини. Тогава се събраха сигурно 40 кмета, сигурно бяхме 50 народни представители, включая бившият премиер Борисов. И ние казваме съвсем културно разбрано, няма да ходим с плакати, да скандираме оставки и така нататък. Казваме: нека премиера и министъра на околната среда да ни приемат на среща, да изложим нашите доводи. Е, такава среща не се състоя.
Значи, един народен представител, един кмет, сега в това управление, било то червен, зелен, пембян, какъвто ще да е, може да има достъп до министър, до замминистър, до премиер дори. Mm-hmm. А тогава 20 кмета, 30 или 40, или да не бъркам цифрите, и още толкова народни представители, не може. Mm-hmm. Това е много пагубно за нашата община. Сетете се, понеже и ние като го коментирахме, казвахме, че хубавото се забравя. Не искам да го изреждам отново подробно, но сетете се за всички проекти, които се случиха през последните години. Било то канализации, било то пречиствателни реки, училища, детски градини, паркове, улици. Това се случи точно в един определен мандат и това беше на Борисов. Защо не се случи преди това? Защо не се случи в мандата на Станишев, в мандата на Орешарски? Защо тогава не задраскват? Защо тогава изчезваме от картата? Не мога да обясня. Аз разбирам нашите опоненти на местно ниво, защо толкова са напълът. Дори гледам, че младите лъвчета прескачат някакви искри в социалните мрежи. Разбирам ги, че сега вече се мечтаят пак БСП да вземе властта, че тук виж ги уредат на някой по-хубава службица. Обаче разберете ме, без да искам да ви плаша, говоря ви на всички уважаеми зрители на канала, жители на община Раковски, това нещо ще е пагубно за нашата община. Господин Радев, съм чувала, че имаше такова изказване, че да, ще работи с управляващата партия, ако бъде избран за президент. Как ще го коментират това изказване? Първо не знаем коя ще бъде управляващата партия, защото морала в едно управление, понеже ние не сме диктатура, морала на господин Борисов го задължи да каже, че ако изходът е лош, ще има оставка. И вчера, гледайки го при Цветан Каризова, той казва: аз си мислех, че да правя мостове, пътища, да санирам блокове, да изграждам инфраструктура, да опазя Черно море от замърсяване с пречиствателната станция, нещо хубаво. Ама явно бъркам. И след като кредита на доверие може би е изчерпан, би следвало да преминем, той да премине към подаване на оставка. Така е решил. И вече ние не знаем коя ще е управляващата партия. Не знаем какви коалиции ще станат. И в темата на разбора мога да кажа и точно от вашият ефир нещо, което изключително много подцених. Няколко човека буквално в къщи идваха и ме питаха: ама ба, моята майка, баба или както и да е, е с два бастуна, едва ходи от кухнята до туалетната, мога ли сега да я разкарвам по изборите? Към бе човек, кой ти е казал, че трябва да я разкарваш, не дей. 3-4 пъти ми се случи. В деня на изборите, по традиция, ние поздравяваме всички секции, минаваме да се видим, има ли, няма ли проблеми. И една баба ме среща и казва: хубава работа бе баба, ей сега откъде да ги намеря 50 лева и ето куцан с бастуните да дойда. И в последствие осъзнах, че върви един грозен слух, че ако някой не иде да гласува, ще бъде глобен 50 лева, или ще му спрат пенсията, или социалните. От вашия ефир заявявам, че това не е вярно. Аз пак апелирам всички, излезте, гласувайте, но не го правете под страх. А висока ли беше избирателната активност на тези избори? В община Раковски конкретно? Ами имаше известно завишение, честно казано. Беше малко по-висока от обикновеното. Да. По-висока беше. Имаше ли проблеми в изборния ден? Изминалия? Честно си казвам, че аз за проблеми не съм чул. В предишни случаи сме имали сигнали за купуване на гласове, за агитация в близост до секциите и за какво ли още не. Аз не съм чул, понеже всяка политическа сила си има застъпници, членове на СИКове и така нататък. Не съм чул за някакви сериозни нарушения. Единственото, но то е маловажно, беше, че удостоверенията на застъпниците в някаква секция председателката ги прибрала и не ги върнала на съответните застъпници. Но нещо истинско нарушение, което да е подмяна на вота, честно си казвам, че не съм разбрал за такова нещо. Добре. Не е имало. Вървим тогава към финала и едно обращение към нашите зрители и избирателите за тази неделя, която ще бъде
която ще бъде взето решение от самите тях, кой да ни управлява. Скъпи жители на община Раковски, искам да ви кажа, че бъдещето и на България, и на община Раковски е във вашите ръце. Поне според мен, гласа за ГЕРБ с номер 17 за президентската двойка на ГЕРБ е глас за вас. Глас за едно по-добро бъдеще за община Раковски. Призовавам всички, както съм благодарен в местните избори, както подкрепихте мен, така подкрепете кандидат президентската двойка на ГЕРБ с номер 17, за да може ръцете наистина да бъдат отвързани и ние да продължаваме да работим за едно по-добро, по-стабилно бъдеще за тази община. Благодаря. Благодаря аз. За да успее една жена в политиката, тя трябва да работи два пъти повече, за да постига резултати. И госпожа Цачева го може. Защото тя притежава всичките тези качества. Толерантност и търпение. Достоинство, твърдост, но и упоритост. Госпожа Цецка Цачева е човекът, който може да балансира в този многообразен български парламент. Истински професионалист, добър юрист и съм сигурен, че ще е първата жена президент на Република България. Аз не вярвам в лицемерие. И затова при нашия избор се старахме действително за тези, които съм най-сигурен, че ще бъдат добри хора, добри президенти. Ние всички работим в интерес на хората. ГЕРБ. Номер 17 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление.